Когато става въпрос за колекционерски на днешното заседание започна с колекционерски техники, ето още веднъж заснемам сервиза на дядо ми, където има куп правеци и куп стотици селени, стотици радиоапарати, всякакви видови радио Балкан, лампови, телевизори, части, тонове. Когато става въпрос за колекционерска ценност, ето го телевизорът работи. Един Рубин 106. Ето става въпрос, че оригиналната му книжка Рубин 106. Тук е фактурата, с която е бил закупен този телевизор. Според агенцията в списъка са представители на частния сектор и неправителствени организации. Ето цена 400 телевизор Рубин. 450 лева е бил този телевизор. Очаква се Николай Младенов да бъде представителят на ръководения от Доналд Тръмп съвет за мир, който ще... Оригиналната книжка на телевизора, произведен в Маш Преворен торг, УССР за износ, с всякакви видове обяснения, кое копче за какво е, как трябва да се настрои. Когато е бил на мода този телевизор, ето тук му е схемата, ето оригинална фабрична схема. Както бях написал в един клип тук, преден клип, бях направил на този телевизор ниска честота, тя си е изведена фабрично отстрани и е включил в момента към един декодер, за да мога да го използвам и да го гледам телевизора. Ето тук мога да сменя канала. Господин Садъков, получавате третия мандат, доколкото разбирам. Благодарност към президент. По-бързо и по-лесно от всякога. Честно казано ми спестява много време. Ниската честота, както казах, е изведена отстрани фабрично с две банан щекерчета, активен и маса. А видеовхода съм го направил от видеоусилвателя на лампата 6 F4, директно от 8 крак през един кондензатор. Понеже е галванично разделен телевизора, никакъв проблем няма с напреженията да се пресрещнат. Той се е с трансформатор галванично разделен, много добре направен руски телевизор. Не като другите телевизори да са офазени. И повечето модели, като почеш български телевизори от Пирен, Плиска, всички видове Софии са офазени. Няма трансформатор, са без трансформаторно захранване и винаги има опасност фазата да бъде към шасито, заради това фабрично е изолиран по всевъзможни начини, чрез пластмаси, чрез болчета, които са завити в различни пластмасови и текстолитови шайби, за да няма офазяване. Както и нашите Велико Търново след време, които модерните, които са направени, и те също са негалванично разделени от шаси към мрежата. Докато тези телевизори, руските, както и този Електрон 714, който имам клипове за него, те са с трансформатори, галванично разделени, перфектно може да се направи видеовход, за да работи с декодер и телевизора да бъде функциониран, за да видят младите как сме гледали на черно-бяла телевизия. Ето, чрез този канален превключвател на времето са се превключвали каналите на 12 канал в Добрич. Хващахме първа програма. Ето тук пише електрон, кутията на електрон, понеже е сменен киноскопа. Киноскопа е жесток и ще остане за годините. Просто един стар, ретро, жесток, черно-бял телевизор от модела УНАТА 47 /51. Русиан модел, руски.